Читали сте Добри Войников в Шумен, едно от първите в България, а сградата му е една от най-красивите в града. Тя се свързва с името на известният френски архитект Жан-Антонин Мерсие. За облицовката и архитектурните детайли са внесени цветни глазирани тухли от Виена и дървесина от Мала Азия. Началото на читалищната дейност в Шумен е поставено през далечната 1856 година от българския книжовник, театрален деец и учител Сава Доброплодни. Заедно с негови съратници той пристига в Шумен и намира тук сред местната интелигенция много сериозна подкрепа за начинанието си, така че през пролетта основават читалище, което първоначално е било без име, а в последствие получава името Архангел Михаил. Заедно с читалищата в Лом и Свищов, читалище Добри Войников слага началото на читалищното дело в България. Първоначално то се помещава в Кавръковото кафене, където се получава преса от цял свят. Благодарение на множество дарения се учредява малка читалня и библиотека по-късно към нея. През лятото на същата година е поставено представлението Михал от Сава Доброплодни, която пък слага началото на театралното дело в България. След това читалището е преместено в училището и едва през 1897 година Христо Тодоров, който е бил и кмет на Шумен, отива в Париж и кани архитект Мерсие да направи проект за една нова, красива читалищна сграда. И година по-късно започват строителните дейности, като са донесени гради от чужбина, строителни материали. Тогава читалищните деятели са се постарали всичко да бъде с необходимото качество. Благодарение на тези усилия виждаме днес тази красива сграда. Янаки Шамарджиев прави допълнителен проект и са присъединени двете фоаета. Тук се е помещавал дълго време и музикалният театър в Шумен. Преди повече от 100 години на тази сцена е изнесено и първото оперетно представление, а посетителите в залата са се ползвали и от допълнителните екстри. Много напредничеви за своето време е мнението на специалистите. Осигурено е газово отопление и ацетиленово осветление, нещо, което е било уникално за времето си. А освен това има вградени гарнета и други инструменти в стените, така че акустиката е наистина уникална и поради това залата е предпочитана от много известни, световно известни музиканти, които посещават нашия град, включително и цигуларя Минчо Минчев, който е председател на конкурса Панчо Владигеров за цигулка. Тук се проведе и последното издание на конкурса за камерно пеене Панчо Владигеров. Залата разполага с 200 седящи места, плюс 36 на балкона. А до балкона се стига по оригинално вито стълбище. Това, което е в горната част пред балкона, може да се използва за различни събития, представяне на книги и литературни четения. Западното фоайе е удобно също за репетиции. Розети, огромни полилеи и ювелирни архитектурни елементи също привличат вниманието на всеки, който влезе в читалището. След основаването си в читалището започва много активна художествено-творческа дейност. Създадени хор-родни звуци. Един хор, който и до ден днешен продължава своята дейност. Вокална формация Малка серенада, която е с 25 годишна история. Ансамбъл за народни песни Панайот Волов, детски танцов ансамбъл Пъргавелче. Един много интересен клуб е клуба на краеведите в Шумен Георги Джумалиев, който събира информация, изготвя родословни дървета и благодарение на този клуб всъщност ние имаме много информация за нашите предци. Балетното студио, което продължава да работи към читалище Добри Войников. Първата театрална завеса е подготвена също през 1897 година. А тогава са поканени двама художници от Виена, Хагендоф и Водянски, които изрисуват с елементи от древногръцката митология. За съжаление, в момента завесата е в лошо състояние и се нуждае от основна реставрация. Затова кандидатствахме за възстановяване на завесата, но не сме се отказали от тази идея, тъй като наскоро направихме едно предложение до Министерство на културата
за промяна на статута на сградата от паметник на културата с местно значение на такъв с национално значение и се надяваме по този начин да можем да кандидатстваме по европейски програми и да привлечем средства за ремонт, реконструкция и възстановяване на завесата, която е изключително красива, уникална. Зеленото пространство, оформено около сградата на читалището, също е прекрасно, уникално и различно. Място за отдих и разходки в самия център на града. Това пространство е обособено още след построяване на сградата. Направен е проект за градинка пред читалището, заедно с паметника на Нанчо Попович, известен шуменски дарител. И по този начин може да се използва за открита сцена. Тук се случват много събития всяка година. Тук са били братята Владигерови, са изнасяли концерт. Като по този начин може да привлечем повече публика и повече наши съграждани да се наслаждават на изкуството, което представяме. Близо до изключително красивата сграда на читалището на един по-късен етап е построена библиотеката. Част от дейностите вече се пренасят в административната сграда, която има много по-модерна и съвременна архитектура.